Здравейте, уважаеми приятели! Добре дошли в World of Cycling, първият YouTube канал за колезене в България. Днес ще си поговорим за Крис Фрум, човек, който държеше света на колезенето в своите ръце, обаче една трагична падане, точно преди най-вероятно петия му спечеленето, му коста цялата кариера и даде началото на края на Крис Фрум, който никога не беше същия като преди това падане. Но в началото да си поговорим малко за Крис Фрум. Кой е той? Крис Фрум е може би най-успешният британец в модерното колезене заедно с Марк Кавендиш, който е на тази година ще се пусне в Тур де Франс опит за победи рекорда на канибала Еди Меркс за най-много етапи победи в Тур де Франс. В момента Кавендиш е изравнен с Еди Меркс, но ако спечели един етап през този тур, Марк Кавендиш ще остане, и което му е неговата цел, и той затова остана и тази година, за да се бори да подобри този рекорд, но няма да го не е темата Марк Кавендиш, темата е Крис Фрум. Крис Фрум, най-успешният британски многоетапник в историята на колезенето, спечелил 4 пъти Тур де Франс през 2013, 2015, 2016, 2017, 2014, но успя да спечели едно падане. Реално тогава пак Фрум ще спечели, но падна в началото на обиколката на тура през 2014, напусна състезанието и тогава спечели Винченцо Ниболи. Крис Фрум е новатор със своя изключително леко оборот на каране на велосипед, изключителен канал на колезене, правеше колезенето да изглежда изключително лесно, изключително елементарно, със своя доста висок кръст и доста ниски килограми за своя ръст. Крис Фрум показваше какво може. И когато беше в топ форма, нямаше кой да го победи никъде. Всички помним какво правеше Крис Фрум на времето. Мачкаше, трепеше всичко, биеше с по 4-5 минути своите конкуренти, но ставаше никакъв шанс. Взимаше фанел като на първия, втория по-ниски етап. И оттам нататък отбор тогавашния Sky, сега Ineos Grenadiers, не пускаше Кокола и жълтата фанелка оставаше с тях до последния етап в Шанзелизе, когато и Крис Фрум я взимаше. Какво се случи обаче с Крис Фрум през последните години? Трябва да се върнем до 2019 година, когато той беше силно, най-вероятно ще спечели своята пета победа в обиколката на Италия. Но се случи така, в обиколката на Франция, но точно когато разузнаваше първият етап от тура през 2015, който беше часовник, падна много тежко, изключително жестока катастрофа, щупена капачка, щупено коляно. Равно доктора на тура тогава и сега ще каза: цяло чудо, че той оцеля, толкова кръв не бях виждал никога. Сами може да си представим за каква катастрофа, каква тежка контузия ставаше дума за Крис Фрум. Крис Фрум опита да се възстанови, върна се за обиколката на Испания 2020 година с отбора на Ineos, но не беше същия. Не успя да направи нищо. След това, края на 2021 той се премести в отбора на Израел Перметех с надеждата, че новото място и вярвайки, че и убеждавайки тогавашния собственик на отбора Силвен Адамс, че може да се възстанови и да покаже същата форма, която демонстрираше в средата на второто десетилетие на 21 век и към края му, че може отново да се върне в тази форма и да печели големи обиколки. За жалост не стана. Крис Фрум не е същия, което е огромна залова за всички фенове на голямото колезене, защото и лично като мен, аз помня Крис Фрум с неговите велики победи. Може би много от вас не знаят, но великата му победа 2018 година на 19 етап в колездачната обиколка на Италия, когато оставаше на 3 минути от Том Дюмолен по това време лидер и не отбор натисна и Крис Фрум атакува 82 км преди финала. Сам до финала стигна, за да може да спечели етапа, да бие близо 4 минути Том Дюмолен и всички останали негови конкуренти, за да може да си облече розовата фланелка и да направи един от най-великите обрати в колезенето в последните години и най-вече и едно от най-великите карания в историята на модерното колезене. Толкова труден етап, толкова време за наваксване, много трудно се постига, но Крис Фрум го направи. Но това беше последния му голям удар на Крис Фрум в голямото колезене. 2019 година
точно преди тура беше неговия момент, който кариерата му приключи. И вместо Крис Фрум да се откаже, виждайки, че не може да се върне на същото ниво, той реши да упорства, реши да се бори, за което Евал, разбира се, но просто не беше същия. Нямаше това телосложение, тази сила в краката, не можеше да я постигне и затова видяхме края на Крис Фрум, който все още продължава да се състезава, въпреки че има информация, че може тази вина да се откаже, но той продължава да пътства. Все още се надява да вземе пета победа в тура, което обаче на фона на конкуренцията на Вингегор, Погача, а скоро и на Ремко Евенепол едва ли ще се случи. Затова е може би най-жалкото, че Крис Фрум може да се откаже много по-рано като голям герой, а сега реално да, ще се пълнят успехите му, но хората пълнят последните години. А последните години за Крис Фрум са кошмар. Равно Крис Фрум е в отбора на Израел Прематех, само за да взима заплати. Това е грозната жалка истина. Жалко за такъв голям човек и колездач, един от моите големи кумири в това колезене, един от хората, които ме вдъхновил да се занимавам с колезенето и да го обичам така, както го обичам в момента. За жалост няма се стане същия човек и за жалост гледаме тъжния край на една голяма легенда. Кажете ми какво е мнението ви за Крис Фрум. Напишете в коментарите отдолу какво смятате за Крис Фрум. Трябваше ли да се откаже още след края на 2019 година, когато дойде тази жестока катастрофа преди първия етап в обиколката на Франция, или решението му да продължи беше правилно. Ще ми е любопитно да чуя вашето мнение. Ако видеото ви е харесало, споделете го, сабскрайбнете се, харесайте го и дано се видим и чуем скоро. Чао!